Здравейте, приключенци! Днес се насоча към планина Голо Бърдо, която се намира между градовете Перник и Радомир. Ще използваме хубавото време и слънчевите лъчи, за да си направим една хубава и дълга разходка из планината. Първата ми цел е връх Ветрушка, който е най-големия връх в планината. След това ще видим кои други ще посетим. В тази планина може да се направят няколко обиколки, няколко видове маршрут. Може да се мине през различни места и да разнообразиме прехода си. Върховете тук са доста панорамни, не са много високи, но се откриват хубави гледки. Сега вече всичко се раззеленява, цъфтят цветята и очакваме хубави кадри. Ще ви показвам какво виждам нагоре, какво се открива, какво преминавам. Нашият преход стартира от парк Мечката, който се намира в непосредствена близост до хижа Слави. Мястото разполага с няколко маси и пейки, както и зона за пикник, което го прави перфектно кътче за отдих. Ето на тази бетонна постройка има интересни указания за върховете в региона и в Голо Бърдо. Надясно е връх Кобила, от другата страна наляво е Ранчово градище. Там са хижите Острица, Орлите, връх Ветрушка, където ние сме се насочили първоначално. След това ще видим, може да се върнем и тази част спрямо това дали ще ни стигне времето и дали имаме сили. И преди да продължим напред, ще ви приканя да харесате клипа, за да може той да достигне до повече хора. Ако съдържанието, което наблюдавате, ви харесва, може да се абонирате за канала с камбанка, за да достигат известията до вас и канала да продължава да расте. Ще се старая да ходим на различни места, не само в Трънско и в Пернишкия край, така че може да оставате идеи и надявам се скоро време да отидем там и през моята камера да се преживеете разходката, ако в момента не можете или сте някъде другаде. Така че продължаваме напред към връх Ветрушка. По-нагоре има още табели, които като наблюдавате няма шанс да се изгубите. Ето вижте каква гледка се открива от тази страна. А и натам е Радомир. Чуваме и куковица в далечината. Слава Богу сме нахранени и здрави. Ще прекарваме годината след природата и ораза. Какво по-хубаво това? Спокойствието навътре в гората си заслужава. Почистваш си главата, нервната система се нормализира. Хубави са тези мигове, трябва да ги ценим, защото в България поне сме богати на подобни местенца. Трябва да си ги пазим и по-често да ги посещаваме. Не е наложително, направо си е задължително. Не трябва да забравяме връзката си с природата и че сме дошли именно от земята. Продължаваме пътя си към Ветрушка, през ето такава пътечка през гората. Много е хубаво. Прекрасно място за отдих. По-напред гората леко уредява и вече пробиват повече слънчеви лъчи. Разнообразие. Ту сянка, ту слънце. Перфектно. Нито прекалено горещо, нито не е студено. Сега ще видим на самия връх как ще е. Не случайно се казва връх Ветрушка. Доста често там е много ветровито, но и това го има в планината. Ето тук има две пейчици и една масичка, където може да
приседнете на спокойствие. В момента няма кой знае каква гледка, но пък самата тишина на гората си заслужава за едно леко обядче с някое приятно четиво. Ползотворно време може да се прекара тук. Ето тази страна, преди да завием към върх Ветрушка от другата страна, се открива също не е лоша гледка. На там е Радомир. В момента забелязвам и нещо като пушек, не съм сигурен дали е пожар или нещо, което е контролирано, но все пак възнамерявам да уведомя властите, пък дано да не е нещо сериозно. След кратък разговор с пожарна безопасност, уведоми ги за дима, който виждам в далечината. Пада се може би между Радомир и Червена могила. Надявам се да не е това просто фалшив сигнал, но все пак, когато виждате подобни неща в планината, в гората, е хубаво да се сигнализират властите, за да се реагира, ако наистина е нещо. Ей там, може и вие да видите, ще зумна. Пушека се разраства в момента, но дано да е нещо, което е контролирано и няма да е заплаха за хората. Така трябва да бъдем отговорни граждани и да следим за подобни неща. Миналата година в Трънско доста пострадахме от пожарите и въобще не искам да се стига до подобни ситуации и тази година. Ето тук имате още един ориентир на къде да потеглите. На връщане може да минем през върх Кобила, но сега сме към хижа Орлите и връх Ветрушка. Продължаваме наляво. Гледайте само. Чудо и приказ. Още не сме на връх Ветрушка, но гледките са от коя по-хубави. При такова нещо човек просто застива и гледа, без да откъсне поглед. Вече сме на върх Ветрушка. Тук има и станция. Ето гледката на там си заслужава с едно хубаво четиво. Нещо за хапване, нещо за пиване. Ето върх Ветрушка. Тук пише, че е 1158, но аз знам, че е 1159. Както и да е, не е от голямо значение 1 метър. Много спокойно и тихо време, перфектно за релаксация, човек да възстанови силите си. Старайте се на такива места да усетите всичко максимално, да се гмурнете в пространството. Време е малко да заредим батериите на хубавата гледка от Ветрушка. Тази масичка. Хидратацията е много важна, така че пийте вода постоянно. Ако е преместена със сол, още по-добре. Ей тези арменски сладки много са ми любими. По време на постите тази година направо ме спасиха, когато ми се яде нещо сладко. И разбира се, малко изотерична напитка, както да ни тонизира, че в това време
си трябва. Наистина, какво му трябва повече на човек? Хубава гледка, спокойно място, нещо за пиване, за хапване и спокойствие. Тук ще ви напомня, ако желаете да ви водя на още подобни места, може да се абонирате за канала с камбанка, така няма да изпускате клиповете, които качвам, и заедно с мен ще се преживеете преходите, разходките и всичко, което аз виждам. Ето това е гледката, която в момента е пред нас. Такива местенца са много подходящи и за медитация. Наистина, ако се чувствате изморени, изтощени, нямате сили, нямате енергия или пък сте изнервени, ето такива места са тайния хак за това нещо. И не е толкова таен, а е толкова прост. От това се нуждае човека, от кратка разходка, от време с природата и да се взима много на сериозно. Прекарвайте повече време с природата, да се чувствате живи, да се чувствате свързани с нея. Все повече хората забравят да излизат в свободно си време някъде в гората, някъде в парка, някъде в планината. Не е задължително да е някъде много нависоко, не е задължително да препътувате половин България, за да отидете някъде. Навсякъде около вас съм сигурен, че има някоя местенце, някоя горичка, някоя паркче, което ще ви свърши работа и при всеки удобен момент може да отидете там и да малко да се заземите, да odpoчинете и да съберете сили. Вече вървим към връх Кобила и отляво ни се пада град Перник. Цялото Голо бърдо е подходящо и за тренировки по планинско бягане. Маршрутите са в прилично състояние, така че стават хубави тренировки. Може да се навъртат добри километри и сериозна денивелация. Но в същото време се радваме на много яки гледки, които ни заобикалят навсякъде. Накъдето и да се обърнеш, красота. Ей, там горе се намира връх Кобила. По ето това баирче. След малко ще си скачим и ще стигнем до нея. Отгоре също си заслужават гледките и това, което ви се открива. Ей, там гледам, че също са поставени няколко пейки. Има нещо като малка полянка. Пак може да дойде, да се седне и да се прекара време дълбоко след природата. И има малка гледка на там. Но ние хващаме пътеката нагоре към връх Кобила. Ето я Кобилата, вижда се вече връх Кобила. Отдясно перспективата и един път отново. А там връх Ветрушка. Надлъж и на шир се виждат доста неща. Ето е Витоша на там и южната част на Голо бърдо. Връх Кобила, 1153 метра. Ето на там Витоша, Перник.
някъде наляво, още по-надалеч, пък е Трънско, Брезничко. От другата страна там е Земенско. Наистина невероятна гледка. На където и да погледнеш се виждат все хубави неща. Природата ни тук е неземна. Тук също има една пейчица, на която може да поседнете, да се насладите на природата, на тишинката. Подухва лек вятър, но всичко е много приятно. Изминали сме почти 8 км за 3 часа и половина, но както виждате, както гледате, не си даваме много зор. Често спирам да снимам, да наблюдавам. Също така звъннахме и на пожарната, което също отне някакво време. Така че тук има много перспективи за лека разходка, за хубаво прекарано време след природата, без кой знае колко много да се натоварите, но в същото време да останете доволни, да се надишате с чист въздух и да съберете достатъчно витамин D, за да сте заредени за цялата седмица. Време за още хидратация. Ако идвате тук за по-дълъг преход, ще ви трябва малко повече вода, тъй като няма чак толкова много места, на където може да си ги наточите, няма чешмички, няма изборчета. Затова е добра идея да си вземете по-голямо количество вода или някакви електролити, които да ви тонизират и да ви държат хидратирани. Също много важна част са слънцезащитните кремове и лосьони. Особено за по-бели кожи, които при малко повече слънце веднага почервеняват и почват да горят, като моята. Някаква подходяща книжка винаги е добър партньор за преходите и за времената в природата. Тръгваме към хижа Слави, която е на около 30 минути от върх Кобила. Ето тази страна се открива още една хубава гледка. Започваме да се спускаме по хълмчето, лека по лека, без много да бързаме. Бях планирал да посетим още няколко върха, но ми пада батерията, а нямам резервна и ще го оставим за някой друг път. Може да оставите коментар дали ви харесва планина Голо Бърдо и като цяло днешното преходче. Има участъци, които преминаването е малко по-трудно, но пък е забавно, като в джунгла. Има си шубраци, има си хръставаци. Не е парк, все пак сме след природата. Блаженство.
Имаме леко спускане с още малко хръстелаци. Все малко ще излезем пред каменната постройка, от която тръгнахме в началото. Малко спускане, спускоци. И влизаме при бетонната постройка, на която минахме в началото, и хващаме наляво към хижа Слави. От другата страна е втория по големина връх и ранчево градище. Има части от Пернишката крепост, но това ще го покажа в някой друг клип, тъй като материята ми е на привършване. Ето там се вижда сгушен Перник, тук вляво е хижа Слави и долу е местността парк Мечката. Може би там ще завърша клипа. Малко преди парк Мечката сме, отляво е хижа Слави. Не знам дали в момента хора, дали работи, но така или иначе няма да се застояваме. Продължаваме надолу. Чуват се звуци от калвачи. Много интересни и впечатляващи. Тук заслушаш ли се, може да чуеш всякакви звуци, всякакви създания на природата и това е много готино. Ето една птичка ни пее директно пред нас. Даже не се срамува. Роден талант. Много яко. Оставих малко да чуете наистина какво е тук и да се потопите в магията. Блаженство. Отново съм при парк Мечката, откъдето стартира нашето преходче. За целия ден минахме 9 км за около 5 часа. Много хубаво си изкарахме. Насладихме се на природата, на гледките. Имахме време да почетем, да хапнем малко. Видяхме връх Ветрушка, връх Кобила. Имах идеи за още няколко върха, но материята не ми достига, така че оставаме за друг епизод. Харесайте клипа, ще се радвам да подкрепите моето съдържание. Абонирайте за канала с камбанка, за да може всеки един клип да достига до вас и всяка една информация, всяка една връзка. Оставете коментар дали ви хареса Голо Бърдо и къде още искате да отида. И помнете, бъдете активни, движете се повече и останете свързани с природата. До скоро!